да бъде изпълнено чрез Тебе, Татко Син. Ти да говориш с Господи мой. О, святи души, вземи всяка една дума, Господи, дай ми от Тебе, Татко Син. Не да издигам човека, Господи, да издигаме само Тебе, Твоето царство, Господи. И всяка една душа да го разбере, Татко Син. Твоето Евангелие, Татко Син. Искам тази вечер, святи души, да имаме изобилие в Тебе, Господи. Искаме духовна храна, Господи. О, святи душа, се Бога, Господи, че Ти си тук, Господи. И всички казваме Амин. Искам да споделя втора част. Кажи, аз съм различен от този свят. Оля един го споделих в събота. Исках това да го дам в домашната група, в дълбоки звук, пак започваме служение, но не го споделих и мисля, че това е правилната вечер. Кажи Амин. Вижте, много е важно да сме смирени, покорни. Кажи, всяка на вас, лоша, добра е дадена от Господа. В Римляни 11 глава или 12 ще го излиза, пише, че всяка една добра вас е поставена от Господа. Ние знаем, че най-голямата вас е Исус Христос, че нашия Отец е над всичко и Святието, който държи цялата вселена. Но вижте, но Бог поставя авторитет в нашия живот. Родители, майки, бащи, семейство. Вижте, много често ние сме в бунт с тях. Искаме неща, които не можаха да ни направят. Или ги казваме, ги нараняваме. Или, вижте, това е неправилно. И може би доста често сме в това бушоне, което е вътре в нас. Искаме изискания. Но искам да споделя, че Бог ме намери една работа, която знам, че това е от Бога. С този човек работи, работата е много тежка. Да ви кажа, когато ме кажете дума този човек, моя работодател, за първи път през тези години нямам бунт в себе си. Каквото ми каже го прави. Нито в грам роптаяне нямам. И уморен да съм правил го. Кажи, аз работя пред Господа. Когато ти си водил от Господа и работиш за Господа, искаш да бъдеш реален навсякъде. Вижте, истината боли. Обаче, когато го казваш с правилния мотив, не нараняваш човека. Да, ние сме призвани да говорим истината, но сме призвани да покажем тази съвършена любов, която се нарича агапи любов. И тази любов е любовта на Исус Христос. Кажи, аз съм постоянен в благовестието. Чух едно свидетелство от един Божий човек. Този Божий човек беше много помазан, толкова помазан, че се нямате на представа. Чудеса за мен ставаха чрез него. Но имаше една слабост. Проповедник, Бог го използва, чудеса знамение и се прави цигара, тютюн се прави и Бог го изцелява. Исус му идва и му казва така: аз нямам проблем, ще те използвам. Даже даваше църквата, на църквата даваше цигара пауза, 5 минути за пушене. И пак приемаха при него. Вижте, и той когато караше колата си, американец и той Божий човек, видя табелата. Пуши тютюна на, забрахме се името, и той, вижте, се изобличи от тази реклама. Както сега ние имаме реклами по магистрата да пътуваш. Има големи картини и има реклами. И оттам спрят цигарите. Обаче вижте какво става. Внука му става наркоман. Голям наркоман. Толкова пропаднал, че се нямате да представа. Вече по пътище. И отива един човек, най-голям евангелизатор, най-добре използван от Господа човек, внука му става наркоман. Този човек, милиарен в църквата, благовества му, той приема Исус Христос и се обръща и приема Светия Дух отново. На 5 години беше кръстен в Светия Дух и Бог го докосна. Беше мъж на години и беше много пропаднал. Но Бог го среща. Кажи, моите молитви не са напразно. Бог чува всяка на твоя молитва. Бог копне, както ти обичаш твоите деца, той ще копне и получи неговите деца да бъдат пред него. Вижте, Бог ще дойде миг на око. Изведнъж ще дойде миг на око. Може би докато сме в църквата да изчезнем. Кажи Амин.
Вижте, Исус не обича. Обаче ние чрез нашето непокорство вървим против Божията любов. И сами се отклоняваме от Божията любов. Никакъв баща не иска да му излее на сина, на дъщеря му. Човек, който обича. Нека да кажем амин. И ние сме тази движена любов, която ни е дадена от Святия Дух. Вижте, апостол Павел в Римляни ще прочита в Евреи 13 глава от 7 стих. Помнете онези, които са ви били наставници, които са ви говорили Божието Слово и както се визирате в светлината на тяхната начин на живот, поддържайте на вярата им. Исус Христос е същия вчера, днес и до века. Нека да кажем амин. Вижте, апостол Павел тук дава пример не само апостолите, но и себе си. Казва, помнете тези, които ви наставляха, които ви издигаха, които се молиха, от които приехте благовестие, които сте повярвали. Зверят се вика в тяхния начин на живот. Кажи, аз приемам доброто. Отхвърлям лошото. Аз, когато съм повярвал, с едни брати сме служили, обаче имаш един брат, знаете, но няма да цитирам тази дума, когато се надъси от човек, почва да опцува. И този човек на най-високата и опцува. И аз викам, брат, учиш ме на Божиите пътища, пък те опцува. И той ми се смее и ми вика, той че приеми само доброто, не лошото. Кажи, аз лошото го отхвърлям. Амин. И когато, вижте, Исус каза, че апостол Святия Дух чрез апостол Павел говори на църквата в евреите, говори в римляните, говори за нас. И това послание за тях, вижте, те бяха Божий народ, но Бог чрез него дава послание. И ще го прочета пак, да може да фане смисъл. Помнете онези, които са ви били наставници, които са ви говори Божието Слово и както се звират в светлината на тяхния начин на живот, поддържайте на вярата им. Значи, ако ние поддържаме, вижте, вярата ни е дадена от Господа. Всеки един човек вярва в нещо. Няма такъв човек. Но когато ти вярваш и бъдеш изграден от правилния човек, вижте, в последно време се говори, че има много духовни бащи или духовни синове, но няма да ви кажа често. Знаете ли, защо няма? Защото бащите говорят, духовните бащи искат да обучават, но няма синове, които да слушат, да изпълняват. Това е много трудно. Онен ден бяхме с нашия брат в тази конференция в Пловдив и този човек ме докосна много. Наистина е така. Вижте, Исус дойде да покаже не себе си, а волята на своя Отец. Святия Дух показва Исус. Исус показва Отец. И аз се радвам, когато нашия брат му давам да се моли и винаги казва за своя Отец. Вижте, всичко е чрез него и за него. Нищо за нам, разбирате ли? На мене ми беше зададен този въпрос и аз го зададах на моя брат, когато пътувахме за Пловдив. Или се връщахме, май беше. Го попитах, дали си сигурен, че си спасен? Дали сте сигурни, че ако дойде Исус, ще бъдем спасени? Зададахте ли си този въпрос? Ако Исус дойде сега, дали ще бъдем спасени? Да, ние сме спасени. Кажи, аз съм спасена. Чрез любовта му. Не чрез твоите дела, защото ти винаги се грешаваш. Пътът ще те води винаги в неправилното нещо, а духът те води към Божията любов. Нека да кажем амин. И когато ти си воден и гледаш как са твоите наставници, твоите учители, вижте, ще идем и там в Ефесяни да разберете, че кажи, аз съм даден отгоре. Моят призив не е от човека, а от Господа. Вижте, има много хора, които са ръкоположени от хората, от пастора, от човека, който обича някакъв човек. И го сада за тампона, събират чрез лидери и полагат ръце, правят помазани и се молят за него. И така се издига авторитет на този човек.
Но когато ти не си водил от Святия Дух и нямаш тази любов, нямаш това сърце за тази църква, за хората, за благовестието, за Ваня, за Довица, за Сирака, за Жанния, нямаш време, не искаш да ще молиш, идва само да се отчетеш, че са на църква или да само да проповядаш, Бог те знае сърцето. И това не е открито при Бога, разберете ли? Затова Исус избирал хората си по своя си начин, не както искаме ние. Кажи, аз съм избран от Исус. Вижте, аз ви дадах един пример, как рибара отива да хваща риба постоянно. Вали, не вали, това му е сърце, това му е Богото. И много често в посланията се дава пример, че земеделеца, който се грижи за едно растение, той му очаква плода. И така трябва да сме ние, разберете ли? Затова, че ние трябва да се грижим за тези хора, които ще ги прати Исус. И Бог праща хора. Вижте, аз казах и на моя брат Демир, ако в църквата нямаш приятел, ти няма да останеш. Ако нямаш един познат, който да се говори, да се общувате, на здрасти, здравей, на чай, на кафе, ти няма как да останеш. Ще дойдеш един, втори, трети път и ще те стане безразлично. Разберете ли ма? Затова, че когато идват нови души в църквата, това не значи, че са пораснали до нас, израснали до нас, че ги познаваме. Поканете ги на кафе, на чай, говорете за тях, питайте ги. Вижте, хората искат не само проповед, молитва, хваление, но хората искат и внимание и любов, разберете ли? Те не идват за нас, идват за Исус, но ние сме тези, които отразяваме от кръста тази любов. И ние трябва да го позволим да мине чрез нас. Вижте, хората не обягват и аз когато говоря или благовествам, и когато ме спират, когато благовествам или ме спират и ме прекъсват, ми задават въпроси или ме обягват, значи аз не съм направил волята на моя Отец. Защото им ставам скучен, ставам натратник, разберете ли? Скоро отидох до месарницата, купих месо и видях една моя позната и почнах да говоря. Тя от уважение ме изтърпя, но после чувствам го, че иска да ме обягва, разберете ли? Вторих тема за църквата, за Господа и тя вика хубаво, Стефчо, взе се чантичките и напусна. Вижте, това не е добро, разберете ли? Защото не си воден от Святия Дух. И жената, когато те види всеки път и те обягва, коли докато пак ще му говори за Бог. Вижте, бъдете себе си, но мъдри чрез Святия Дух. Един пастор наблюдава един брат в църквата, но го повярва от човек. Идва в служение, обаче идва посъден и пръв напуска сградата. И той пастор го наблюдава. Отива на конференции, на семинари, той заради жена се отива и той на църква. Обаче вика, този човек отива преди нас, еде, обядва преди нас, отива на кафе самичък преди нас. И вижте, когато ние се правим, когато не сме това, което сме, и се правим на толкова смирение, нали, което не е правилно или с някакво лицемерие, и това не върви, разберете ли, пред хората. Хората намислят, че сме толкова тъпи, глупави, както сега сестрата, нали, Бог е дал и мъдрост. Вижте, когато аз простих на този човек, всички ме помислиха, че съм някакъв недобър, разберете ли? Защото той се опита да му убие, но обаче аз чух Божия глас, как ми каза. Прости му. Аз умрях на кръста, така за теб, така и за мен. Кажи, Исус обича всички хора. Това вече волята е на човека, той избира по кой път да ходи. Вижте, бащата никога не облиска своето дете. Винаги го обича. Аз съм един син и когато вижте, може би много често не сме съгласни с нашите родители, с това, което те се държат с нас или това, което говорят с нас. Но вижте, ние нямаме избор да избираме нашият от нашето семейство. Исус го избра. Затова, че и мисълта ми беше, че когато аз се смирявам на този човек, виждам неща, които не могат да ги правя, Бог ги прави чрез мене. Кажи амин. Когато ти си покорен на твой работодател,
и Бог ти гледа сърцето, кажи, Бог ще противи на гордовилиите, на смирените дава благодат. Вижте, ако ти си горделив и знаеш, че имаш добър дар слово, говориш много добре, проповядаш много добре, молиш се много добре, хвалиш много добре пред хората, а не те дадено от цяло сърце, това го вижда Бог. И това пред Бога не върви. Аз казах на моя брат ми може да фана един на доклад, да му дам Библията, да му кажа, направи ми проповед. Ще го направя. Ще му дам столик, ще дойде тук, ще проповядва. Ще кажете, такъв проповед не съм чувал при живота си. Но вижте, дарбата му работи, призива му работи, но сърцето му не е в Исус. Сърцето му не е купнее за хората, разберете ли? Както са политиците, разберете ли? И така много често ставаме ние. В църквата сме добри, а навънка сме различни. И хората гледат начина на живот, държавите, разберете ли? Аз сега на тези момчета, тези знаят всичко, видяха, дойдоха в църквата, видяха сградата, но вижте, сега вече те ме наблюдават характера, държанието, говоренето, работата ми, разберете ли? И те, може би, никога да ни влизат в църква или никога да ни отиват пред Исус. Аз съм Исус, който ще им представя. Кажи амин. Може би ти да си човека, който последен ще представиш Исус. Сега, много хора викат да, нали, фокусът да не бъдат за младежите, за това поколение, което сега, за младото поколение. Но вижте, и старите имат нужда от Господа. Ако се замислите, това е много правилно. Вижте, младежите имат много години на живот, но старите хора имат много малко време. Разберете ме, говоря от 50 на 60, може да преминат утре. Ние сме тези хора, които да им закараме благата благовестие да приемат Исус Христос. Вижте, на един Божий човек му дараха толкова много пари, толкова добра работа и той каза, не можеш да ме изкупиш. Аз съм купен от моя Исус. И моят отец ме откри, че една душа е по-скъпотенна от всичко. За жалост в нашия район, тук в Пловдив, най-вече в Поромай, има пастори, които говорят, че спрямо времето за евангелизация, да благовестваш. Времето е свършило, вижте. Не, винаги трябва да евангелизираш, винаги трябва да благовестваш. Като една душа е скъпотенна на Божието царство. Аз съм го чул много пъти и ме е болно. Исус отиде на кръста за всеки един човек и те викат, че времето е изправено. Не, то сега започва, разберете му. Словото казва, че ще изведе духът си на всяка една твар. Ора, машин траса. Ако имаш болки в кръста, е тук от цари, имаш стягане, служиш се ръката там. Ора, машин траса, святи души, докосва и царя и освобождава да се молите в името на Исус. Още святиш огън, огън, огън. Изпълни ги так. Молите в името на Исус Христос. Амин. И ще учим в Ефесяни 4:1. Ефесяни 4 глава, 11 стих надолу. И той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други пък благовестители, а други пастири и учители. И с цел да се усъвършенстват светиите за делото на служението, за назиданието на Христовото тяло, докато ние всички достигнем до единство на вярата и на познаването на Божия Син, пълнота с пълнолетието на мъжеството в мярката на Христовата пълнота, за да не бъдем вече деца, близкани и завличани от всеки вятър на учение, чрез човешка заблуда, в лукавство по измами хитрости, но действани истинно в любов,
да пораснем по всичко в Него, който е главата Христос, от когото цялото тяло сглобявано, свързано чрез участието на всяко създание, според съразмерното действие на всяка една част, нараства и се изгражда в любов. Нека да кажем амин. Вижте, Бог даде на един да бъдат апостоли, проповедници, учители, благовестители, пророци да има. Вижте, това е прекратното служение. И когато казва тази сестра, вижда как падат числото 5, вижте, това е, кажи, това е дарът от Святия Дух. Вижте, дарбите на Отец, знаете ли как са? Дарбите на Отец, човек се ражда с това. Човек се ражда да е добър майстор, да е добър музикант. Но вижте, дарбите на Святия Дух са човек, когато е повярвал. Вижте, апостол се нуждае да има друг апостол над него, да има авторитет. Ние си мислим, че апостол е всичко. Учителът е, кажи, добре е да има учители. Вижте, защото нямаме учители, затова България, българската църква сме на това, защото няма учители. Вижте, пастора се грижи за църквата, за стадото, но вижте, пастора се нуждае от пастор, пророка се нуждае от пророк. Вижте, знаете много добре за цар Давид. Нямаше един пророк, двама пророци имаше. И го изобличаваха. Той не беше ли пророк? Беше. Той не беше ли Божий човек? Беше. Но вижте, но имаше брата около него, които Бог говореше на тях. Идваха и го изобличава и се смиряваше. А в днешно време, като застане за трамвона, като вземе микрофона, като вземе да му даде двете пророчества, и той показва, че е пророк. И не приема никакъв и отвърля друга. Каже, ние сме части на Христовото тяло. Вижте, Исус казва, че Павел казва, чрез откровение от Господа, че ние се нуждаем един от друг. Разберете ли? Ако аз се греша, направя грешка, вие сте държа да ме издигате първо пред Господа в молитва и да ми кажете моите грешки. Исус, да, много хора казват, че те нямат пастор, че те нямат авторитет. Когато ти не признаваш авторитета над себе си, ти няма как да бъдеш благословен, разберете ли? И аз знаете много добре, че имам трудности с едно обучение. Благодаря на Господа, сега вече ми дава постоянно зелено вече. Постоянно зелено. И Исус ми каза това, защото се смиряваш. Когато ти се смиряваш, вижте, ако видите човек, че е нещо благословено, че Бог го използва, Бог му дава материалното или духовното, то се е смирил някъде, разберете му. Когато се смираш пред някакъв друг човек, по-горе от себе си, Бог те издига. Дали ще е на работа, вкъщи или навсякъде. По костото са благославени. Вижте, гледаме много хора, които имат изобилие. Те вярват в тези ръце и се трудят. И Бог ги благославя. Но те са смирени на своята си работа, отдадени, верни на своята си работа. Кажи, аз съм верен на моята църква, на Исус. Когато ти обичаш, Словото казва, не можеш да ми кажеш, че обичаш мене, а мразиш твоя брат, твоята сестра. Вижте, Исус не живее там. Аз съм чул, обичам го Стефчо, но не го искам. Аз му прощавам, но не го искам. Не го искам в събранието. Добре, ако Бог ме изправи. Ако ида да взема Господна там, значи ще му разваля дискомфорт, разберете ли? Кажи, Исус обича. И аз обичам. Ако ти си родена от Исус, ти да почваш да обичаш. И знаеш кое обичаш? Аз, да ви кажа, се радвам, знаете ли за колко най-много ще се радвам, че както открихме църквата, че не идват стари вярващи, че Бог праща много души. Защото с новата душа по-лесно работиш, разберете. Сега сега да вземеш един 50 годишен да го промениш. Той е изграден в България, той е израснал там, ти не можеш да го научиш. Вижте,
Но когато отиваме в друга държава, сестрите бяха там и брат ми беше там, нали, ти стигаш с тази установка, нали, много бързо се научаваме. Но имаш някакъв менталитет в тебе. Дото се вика, един брат ми каза, трябва да има малко мая от румското. Кажи, моята мая е от Исус Христос. Когато ти си воден чрез Светия Дух, всичко опада. Говоря машинка, и ти започваш да обичаш своите врагове, да го благославиш и да ги... Вижте, ще прочета това и ще завърша. Вижте, тая тема е много голяма. Кажи, аз съм Божие дете. Аз съм Божий войник. Вижте, войника, когато има заповед, когато дава, отива в казармата и целува знамето, как беше? За клетва се дава клетва. Вижте, нашата клетва, знаете ли кога го направим? Когато взехме волното кръщение. Вече ти избор нямаш. Във второто Тимотей от 3 стих надолу, вижте, съучастие в страданията като добър войник Исус Христос, нека да кажем амин. Аз този стих Бог го даде на един човек от града един. Сега може би вече малко не е добре. Той си е добре, взима си хапчета, да е добре. Не може да чете този брат. Бог му дава този стих за мен. Той не умее да чете. Бог му дава този стих. Кажи, аз съм готов винаги за Исус, за Божието дело. Вижте, апостол Павел казва на Тимотей, бъди готов да страдаш като добър войник за Христовото страст. За Неговото дело, за Христос. Апостолите, вижте, не бяха приети. Бяха отвърлени. Йоан беше фанат. Знаете ли какво направиха? Взеха олио, зехтин. Зехтин не чули, зехтин. Истинско олио. 100 литра или колко сложиха, не знам. Голям казан. Запалиха огън. Ама толкова голяма градуса, даже за пържен, разберете му. Пуснаха го вътре. Апостол Йоан. И не умре. Този, който почина от естествена смърт, който му каза Исус на Петър, кой си ти? Върви след мен. Ако искам той да остане. И те видяха, че не могат да го убият. В олиото го чуят. Толкова голям град. Пусна го вътре, той жив. Знаете на каква сила служи? На какво вярваме? Пуснаха го вътре цели, той му няма нищо. Олиото се пържи в огъня, в казаната. И той излезе. Те поводяха, те никакъв нищо не му прави. Кой къде не можахме да го убием и трябва да го оставим. И той сега, не знам до колко години проповядвал благовестието, говореше. Той беше носен на ръце, не може да седи. Те го носиха, той говореше. Това е апостола на любовта, който се каза, че спеше в гърдите му. Да, беше най-малък между тях, но беше избран от Господа. Този човек, когато отиваше в някакъв дом, където имаше хора, които се продават тялото, жени, прелюбодейци. И той влизаше там и говореше и този храм опадаше, разберете ме. Толкова имаше сила. Но този човек беше човек на молитвата и обичаше хората. Както Исус обича нас. Нека да кажем амин. Оля машинка е за ръка. Вижте, за това, че Исус каза, ако сте бити, гоните за мене и са мразени от хората заради моето дело, за Неговото царство, радвайте се. Това е наградата. Когато наплюят за Господа и нараняват, съучастие в страданията, както добър войник в Исус Христос. Вижте, Исус беше приет от тези, които повярваха в Него. Но тези, които не вярваха в Господа, знаете ли как беше? Когато влезнам в Иерусалим, с магарето
Викаха Осана, Осана. На третия ден разпсни го. И тази корона, вижте, не знам, неговата сигурно беше много по-голяма. Словото казва, че тези трини му се завиха в главата. И кръвта падаше. И това сега в момента е безусловно. Но вижте, когато той взе кръста и вървеше, дойде една женичка и му даде чаша вода. Исус кой каза: дръжте, не плачете за мене, плачете за вас. Тези, които следват Исус Христос, Господа, ще бъдат винаги бити, гонити, намразени. Щом са гонили мене, Исус каза: ще гоните вас. Не плачете за мен, защото Той отива по своя Отец, Той знае. Плачете се за вас, молете се за вас. За това, че повярвалите в Негово име, ще бъдат бити, гонити. Вижте, истинските, които са избрани, няма да е лесно. Докато са в тази земя, ще имаш борби, ще имаш изпитания, ще имаш трудности. До последния миг. Исус до кръста беше пак изпитан. Словото казва, че докторите са изследвали, че най-силното притеснение, знаете ли кога е? Има хора, почват да урониват червено кръв да пекаят. Има хора, избиват в пот и потът им става в кръв. И той толкова се молеше, че потът му стана в кръв. И той взе тази чаша, изпи малко и върна. И каза: ти ще молите се за вас. Вижте, сега сме само в началото, в много благоприятно време живее. Но ще дойде време, което ще бъдем много изпитани. И ако ти не си истински изграден в това царство, в тази вяра, ако той не е наистината Бог в този Бог, ти ще опаднеш. Още от първото гонение ще забравиш Исус. Затова, че бъди разумна, разумен, остани в това, което си и никога да не се отделиш от Господа. Словото казва, че заблудената овца очува, нали? Той Исус го търси, Исус го намира, Исус го обича. Но ако ти не си в стадото, в църквата, другия, Словото казва, че той се върти, иска да заколи, да погуби, да убие и да открадне, нали така? Когато ти не си в Неговото царство, в Неговата църква, другия около тебе. И другия, знаете как работи? Не иди да бъдеш на църква, няма смисъл, остани си вкъщи. Това са семена от дявола. Виж си сега студено валиванка. Това не е Исус, да знаете. Ама не ми трябва тази църква. Ония брат е по-помазан. Вижте, при Исус няма такива неща. Исус обича всички. Обича всяка една църква. На един брат му каза така. Показа му видение, как неговата дъщеричка, може би е по-голяма от моята една година, на 6 години, пада в сън и тя умира. И той почва да реви. Тя възкръсва това дете. Той в сън го взима. Моли се за нея и тя възкръсва. Обаче не може да вижда. И той почва да реви. Вика: Господи, що ме го даде? И вика: жива, пък не може да вижда. Исус му казва: аз обичам всички. Обичам религията. Даже тези, които имат кърпи и поливика, те нямат вика виждане. Ти както вика обичаш твоите дъщеря, така аз обичам моята църква. Затова, че ние трябва да се молим за всички хора, да ги благославяме, Бог да ни отвори очите, разберете ме. Когато ти обичаш, Исус дойде за всички грешници на този свят. Но знаете какъв плюс има ние? Защото ние го осъзнаваме по-бързо. Те не може да го осъзнаят. Дявола им затвори умът да не приемат истина, да не приемат благовестието. Трудно е. Там, че е много трудно. Вижте, когато се молим, святи души, води ме ти, говори ти с мене. Днеска се качих на много високо. Да ви кажа, имам страх от високото. Но казвам: до кога? Аз трябва да победя този страх, разберете ли? Се качих на високото и се ходя нормално, разберете ли? Но викам: святи души, бъдете с мене, опази моите колеги,
държи тях. Викам, Твоето лъче да бъде с нас. Дъжда вали и ние се горим по тези панели. Спокойно. Но Божията ръка е там. Кажи амин. Ора машин тареса. Святи души, аз ги благославям, Господи. Благославям цялата им седмица, Господи. Всичко в тях, Господи. Децата им, семействата, внуците им, Господи. Половинките, вечерта им, Господи. Нека това се отдаде стократен плод в тях, Господи. О, Господи, нека да расте, Господи, в тях, Господи. Твоето Евангелие, Твоето благовестие, Господи. И всички казваме амин. Нека да ръкопляскаме на нашия Господ, защото Той го заслужава. Вижте, това, което го правим в земята, е най-малкото. Пред Него ще бъдем винаги в тази радост. Амин. Нужда за молитва има ли?